Кот, това е Това голямо, е брат. голямо. Това е голямо. Ще влезем в тия две пещери. Ау! Коци, коци, тая беше за тебе, брат. Бе, как 250 кила? И 80. 280 кила. Миналата година беше 250. Бе, какво прикаш ти, бе? Не влезнахме и взех го връзва, тук и чу, и он е като побег на дърте, реко, ей, мисля, аз съм от по-млади тец, по-млад от стасал, вече, ама подвижен. Да. Е, он е вика, нема, не мога го закла. Рекла, сега го праскам. Ой, само стрелян. Само стрелян, иначе. Я гледай, че имат съм убил. Аз снимах горе на това един с един шаран фанах, 5 кила, и той вика да се снимем, бе. Ево. Дай прасето. Его то. Я. Ага. Леко снимай се и ще дам леко и 5 лева, само се махнеш от тук. Ай, ма гледа, ай, ма гледа. Ще ти дам, бе. Не се ме тапа, ево, почва тук свинското. Ево, кой си фанаш тук, кило и 300 седи и спи. Битка джи. Как ме взе мощно. Пак ли на ЦЦ-то? Да. Това е героя на деня, брат. О, тоя хубав. Тоя тлъст. Си му изкърти от джуките. Тоя бая машкар, брат. Да. Виж каква яка тупалчица. Парчовина. Имаме опит за опране на много тежка брада. Един час по-късно. Марто все още разплита. Това е Брейд Warrior. Разплита Брейда. Ей, това удари като штука на клатушка. Първо дзън-дзън-дзън удари при пропадането направо. Аз помислих да не съм попаднал на клечка и след това го засекох. Не, ще ми избледнява шарката сега през деня. Та е по-добра, я снимам. На какво ти удари, бе, коц? Охо, това е хубава. Я е дигни да я видим. ЦЦ пак. Пак ли на ЦЦ-то, бе, брат? На ЦЦ-то, да. Няма смисъл да се сменя явно. Това е едно ЦЦ. Имам чисто ново, продавам ти го веднага. Колко 60 лева ще искам? Няма, бе, то 18 лева. Това е тяло, има е хапана. Верно ли, бе? Какво е това, бе? А ти с... Ти с Black Savage ли си, бе? Да. С 2.7. Да дидваме ли да я кепчосваме, бе? Това проводка мога да взема. Какво е, бе? Аз това не мога да става въдица. Ма какво е, бе? Айде, айде, хвам да го стеклим. Видя ли го какво е, бе? Като шаран ли е? Ай, сега ще го кипчосам. Да, да, мори го, мори го. Ма тебе, какво ти се видя, че е? Да не е някой кефал голям, бе. Кефал ли, бе? Кефал. Чакай, не дай да го напъваш преди да сме дошли, поне да го кипчосам. Да не идваме на празно. Калата закачи нещо, уж мирна риба, обаче го удари с същия Black Savage като на Марто. Става разлика, че не е 20-60 и 2-7. Без нулите. Акцията му е без нулите. Дръж, дръж, дръж. Или викаш отгоре да не е пляснала рибата, а да я пляснява само опашката. Верно ли, бе? Стига, бе. Развива ли, бе, брат? Ай, откача се, бе. Ай, откача се, бе. Верно ли, бе? Да. Лошо, гошо. Греда. Греда. Да, беше хубава риба. Ако искате излеземе там, се скрием в пещерата. Мога да се скрием за малко. Абе! Ето ти директно от Twitch Fishing Box. Да се скрием в пещерата, е там. Заваляни яко хора, а той камерата е с, не е с правилното капаче.
в пещерата. Обаче си валиха рабийск. Ние все още минаваме между капки. Да, и аз така усещане имам. Примери, примери тоя кол ще вземе да удари някоя гръмата. Е, не гърми, бе. И то веднъж ще гръмне. Обаче и загърмя и светка ли, бе? О, отиваме да се криеме тук в една пещера, има е там, ще влеземе в тия две пещери, да се скриеме от грамотевиците и като спре, пак ще влезем. Защото риска изобщо не е оправдан, като сте с лодка и с карбонови въдици да влизате и да стоите. О, дай, дай, дай малко ряз, ще умреме заради тая лодка. Вижте само кой гребе. Айде, бе, да не гребеш с краката, бе. Нали седиш на меко, какво се опакваш? И сме с някакъв труп, бате. Виж, тук има някаква друга пещера в пещерата, брат, и има хиляди гущери. Нема, бе, да, бе. Подарък ти е. А, да, бе. А, подарък ти е. Бате, якото места. Ууу, как грамна, братле. Как светна, братле. Аз това го заснех. Да, бе. Остане буря, ще се скриеме тук по пещерите. Защото сега с тия светкавици, братле, не мога да тръгнеш в язовира. Ама то ще изгодава да има. 40 минути да решиме, да ще се скриеме. Уважаваме, че замина. Не, не, не. Оба ти се виж на къде, е така. Диагонално към нас. Е така, бе, бе, от лево надясно. Погледни хубава тя на тази вишни. Върват си всичко напред. Имаше едно приложение, дето гледаш бурята как се движи, да, с точност до километър. Дава ние на Монтана така един път, така ни пра под един мост, човек. Ама не мога да излезеш. Дъжд и грамотевици. И светкът и ни скрихме под един мост. Е, там мога да заложим въдиците, да ги гръмне тях. Като примамка за грамотевици. Като примамка за грамотевици. А това бялото там чапли ли са? Да, бе, нещо по дървото и аз го видих. Крича, не има някакъв шанс да дадеш водата от... Ого. Мене, батко става страшно. Чули го? Май, май няма да ни размине. Няма да успеем да стигнем до... По-добре да... Плотките на сухи, нали ги славаме тук и да се скрием. Ние имаме 40 минути, в момента няма черни облаци. 40 минути. Бате, това мога да запраска точно за минути и половина. Да, в принцип. А, стрелят ракети за грамотевици ли? За градушка, не за грамотевици. Да. Ей, убиха два облака. Е, задния момент е момчета, докато гръмнаха ракети. Погледнете го от хубавата страна. Ще ни удари нас с Марто, нашата лодка е най-бълняста. Тук може сложи един стикер бълняш. Град няма ли? Че ти е последното метане. Кочи, кочи! Да им става карбонова вайца. Его, страх го от коронавирус, метам грамотевиците. Метам грамотевиците, да бъдам лодка по зарадно язовир. Да, да. Ето. Да, да, продължавам. А какво е това? Какво да ще като подивяваш тук? Може да са били пръчките тук. Не, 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 има лесо. А. Батко, как гърми. Правиме Survivor. Последният оцелял взима чисто новото цеце. Какво я държи то тема за момент. Пръчките не треса до нас. Привличат много. Хубаво, че кочи-кочи действа като грамотвод. Пак пускат ракетите. 20-30 минути излизаме. Ау! Коци, коци, тая беше за тебе, брат. Сега ще чуеш. Това, братло, какво беше? Глебо ли ти, бе, но там към грамотевицата, бе. Това е с тениска, живее активно. Положението е ток и жица. Дървете, и ни сухи дървете. Батко, разбира се, друг път това, видели го? Да. Е, сега ще го чуеш. Аз го чух. Не, не, сега ще го чуеш. Е, сега го чуеш, е, сега ще го чуеш. Той идва с... Идва с... Абе, не, бе, ние ще ги изкараме бързо, ако завали. Нас... Въпрос е... Пекна, ама нека е оттам, е. И то си е събрал въдиците и ги е остил на страна. Шефа му и то е събирал. Въдицата удря, бате, и директно го прави на... Ма докато събира въдицата. Не, бе, шефа му е събирал въдицата. Да.
А тоя пича си е бил отстрани. Ама е бил хванат за двигател или нещо е такова. И ударил, и нещо казаха, че по лодката ударил и затова го убил. Сеща. Тя не е била гуменетка. А той като се е фанал там, го се едно се е занулил. Ами не го знам какво е станало, ама... Сома ли? Не, Толстолапа. А. Сома веднага ще го разпозная. Метна му айфонската и гледай какво става. Тръгнали да гони. Питай Марто. Нали ти разказа в колата. Предложението беше най-добро, да, че имахме 30 минути, сега щяхме, сме може би там. А ето го как идва. Още не е стигнало до нас, а е там вече вали яко. При нас е още не, но идва, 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 идва. Ето ги и първите капки. Дай е тая само елата да фанем и тая, бе. Идвам. Бедстващи. Имахме време да излезем. Имахме, ама с малък риск за живот. Ляпаме. Давай. Това време, точно преди я завали, почна да ври водата. И по това време само нещо, ааа, и към ей то пак фана, то там чапа там нещо. Е, виж как се е натъртил това. Ооо, гигантчо. Е, такива са всичките врата. Даже не мога да го... Паче заради външната батея. О, това е голямо, голямо. Това е голямо. Пак ли на, на лайт? Пак на лайт, чак. Не, не, този път не е на пъл. Това не е тустолоп. Не, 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 стой, стой, според... Тустолоп? Дръж го, дръж го, дръж го. Дръж го, дръж го. Не го държаме, човек. Не, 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 ости. Ости го, ще го фанеме, бе. Ще го фанеме. Тустолоп. Тустолоп удари на воблера. Ма дали го лъпна, бе? Не, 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 за това е. Той за това те държи толкова. Да. И, е, тука имаме на големия клен брат му. Ти го такова, ти си го държ. То така ли иначе той не се е уморил изобщо, човек. Държи го да ни повози, че има 20 минути гребане, поне да ни закара, да ни закара в къщи. Ох, хубав е, хубав. Да, малък. Толкова беше от големите. Е, не, не, он те развози. Обаче също си ти направи он, знаеш. Ще ми гребе се. Да опиташ, ама... Пак слайд! Е, откак. Пак също. Не, костур. Девелак. Как удари зверски, бе. Помислих за, за голяма риба, брата. Знам. Режат ти пръста. Скрещи, режеш и на обратно страна. Приключихме с риболова, сега остана само да спаднем лодките и да качиме багажа, което е най-сложната работа. Както каза тук един старец, ни липсва организация. Абе, я покажи защо не трябва да се пипат щуките. Така че внимавайте как пипате в устите на щуките. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се, дайте по един палец нагоре за тия юнаци зад мен и до скоро! We'll be right back.